You know how to drive me up on the wall the way you make out and after things with you. Seems like we're making up more than we're making a lot. And it always seems you got something other on your mind other than me. Girl, you got to change these crazy ways. You hear me? So you're living on a 730 train that you're getting out of Hollywood. Okay, you've been giving me the line so many times it kinda gets like you, but looks good. Yeah! That kind of loving turns a man to a slave. That kind of loving send a man right to his grave. I go crazy, crazy, baby. I go crazy. You turn it on, then you're gone. Yeah, you drive me crazy, crazy, baby. Oh, you baby. What can I do? I feel like a girl do. You're backing up your stuff and trying to tell me how to stop and how to stop. Time to go. Yeah, but I know you will marry nothing underneath a hope. And it's time for a show. Yeah, that kind of loving makes me wanna pull down the shade. Yeah, that kind of love. And now I'm never, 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 never gonna be this way. I go crazy, crazy, crazy for you, baby. You turn it on, and you're gone. Yeah, you drive me crazy, crazy, crazy for you, baby. What can I do? Honey, I feel like a girl do. Дами и господа, аплодисменти за големия Стивън Тейлър! Събори! Аплодисменти още по-силни. Да, ама танцорките не бяха на нужното пилон ниво. Ние с господин Василев сме бивши стриптизьори, знаем ги тия неща, затова с колегата ще покажем малко истински поп-денс. Покажете се, Колеги, какво моля се криете музика. тук? Какво се криете? Много се наберем повече. Едно време като режисьори беше по-лесно. Аплодисменти, дами и господа! Жана Бергендорф! Гласувайте за нея на номер 17403. Сега кажи нещо за своя образ. Много як пиче. Много голяма откачалка, много ме кеви. Кажи как се почувства сериозно. Ами като в него. Не, защото виж... Все едно бях него. Именно моето мнение е такова. Искаме вътре от тебе си да кажеш дали е Отвътре така. да иде този път. Рок-н-рол ме... Представяш ли? Притеснена ли беше? Не, забравих тотално какво става. За първи път на третото шоу Жана не е Да притеснена. чуем и Трето. мнението на журито, уважаеми дами и господа. Браво, Жана. Жана, аз знам, че по някой път може би прекалявам тук с тебе специално, защото някакси много близко те чувствам заради X-Factor. През доста неща минахме заедно. Това сме го чули. И по някой път прекалявам, обаче ще ти кажа нещо, което не си чувала от мен на тая сцена. За първи път това прекаляване даде резултат. Защото ти днеска се отпусна
и игра и беше Стивън Тейлър. Това е истината. За първи път, трети концерт ми хареса и нямам за какво да те критикувам, защото беше супер това, което направи. Аз искам да чуя фънки, понеже той е рокаджия. Ма защо така? Има дама. Дамата после. Ами, значи, много е тегаво, защото аз него го познавам, така да се каже, лично, все пак. И бях с него, и бях зад него на сцената и така нататък. Значи, много добра е така, пожелателно си се постарала. Позитивен. Но, нали, това леко разпяване ми идва в повече, макар и айде сега, дайме да говорим за пеене. Не можаха ли един Чарлстон да ти сложат като на него? По-пълно, това е Чарлстон. Не е достатъчно. Принцесата ходи отдолу така. Те му викат принцесата на него. Принцесата, да. Хилда, за пеене Жана каза. беше страшно добра тази вечер. Много беше добра. Искам да ти кажа, тази трудна задача, между другото, като един типичен арменец с чужда пита помен прави, тъй като дъщеря ми днеска има рожден ден и е тука, аз си подарявам това изпълнение, защото беше наистина най-доброто за мен на тази вечер до този момент. Да ти е жива и здрава. Да си жива и Иво! Аз искам да кажа, че нямаше никаква нужда от танцорки и така нататък. Ти толкова привлече вниманието, че аз въобще не отделих, ама за грам секунда поглед от тебе. Въобще не забелязах нищо друго. Искам да кажа нещо важно. Знаят ли зрителите и въобще всички вие колко трудно се говори с тези зъби, които са изложени в момента? Не знаят къде е. А камо ли да се пее, защото аз съм слагал зъби миналия път и знам колко е трудно. Браво, браво, Жан. Благодарим на уважаемото жури. Стивън или Жана очаква да гласувате на 17403. Заповяда на диванчето, както виждаш вече там се е заформила страшна компания. Аплодисменти за Жана, уважаеми дами и господа.